Утре първи искаме да отидем на шейнички, обаче гледаме, снега се топи. И сега не знаем дали всъщност утре ще има сняг за шейнички. Защото може снега вече да се е разтопил до толкова, че да не можем да се пързаляме с шейни. Но защо всъщност снега се топи? Снега се топи, защото температурата е по-висока и когато е по-висока, ледените кристали в снега преминават от твърдо в течно състояние. Топенето всъщност е процес на преминаване на веществата от твърдо в течно състояние. Така че ние днеска ще разгледаме процесът на топене, а после може и обратния процес на твърдяване. Ето, ще вземем това ледче. Ани, дай ръчичка, после обаче трябва да се измиеш, ще цапа и ще бъдеш като мен аватар. Искам да ми кажеш, сега докато ледчето очевидно достига температурата на топене, температурата, която остава постоянна при топението. И това изисква топлина. Ти усещаш ли, мамо, че сега ти става по-студено и по-студено на ръката? Ето, може да оставиш ледчето и да се измиеш. По-студено става на ръката, защото при топението телата имат нужда от топлина и поемат топлина. И съответно околните тела и среда отнемат от тях топлина и понижават тяхната температура. Защо всъщност на едно тяло му трябва топлина, за да може да се разтопи? Защото на твърдите тела топлинната енергия е по-ниска, защото градивните им частици, онези молекули и атоми, се движат с по-бавна скорост. Трябва им топлина, за да може връзките на привличане между тях да се преодолеят и да се забърза тяхната скорост, тяхното движение. Когато енергията на движението стане по-висока и те увеличат градивните частици скоростта си, тогава преминават от твърдо в течно състояние и всъщност имаме процеса топене. Те се топят. А обратното, втвърдяването, при втвърдяване те отдават телата топлина в околната среда и преминават от течно в твърдо състояние. Ето сега, например, ще видим. Тук имаме восък. Разбира се, не само водата се топи. Просто в момента има сняг, а каква е температурата на топене на снега? 0 градуса, каквато е на леда. Така че обаче сега ще видим восък. Виждаме, аз съм ги оставила свещите пуснати, запалени и вече се е насъбрал доста восък. Защо? Защото той се е разтопил. За да се разтопи едно тяло, какви са необходимите условия? Да достигне температурата на топение и да има постоянен източник на топлина. В случая огънчето на фитила. А сега ще направим процеса втвърдяване. Изсипвам в чашата с вода. Ще изчакаме мъничко. Чашата с вода е студена, за да можем по-бързо да се охлади. Така. И какво имаме? Буквално восъка се втвърди, защото градивните частици отново започнаха да се движат по-бавно, когато понижихме тяхната енергия и когато се движат по-бавно, вече се засилват връзките на привличане между тях и те се подреждат в определена последователност. И ето какво се случи с нашия восък. Той се втвърди. Така че тук имаме процеса втвърдяване. А сега ще ви покажа и още нещо.
Тук имаме една епруветка с оцветена вода. И за да ви докажа, че е с оцветена вода, ето тук ще излея. Оставих си малко количество. Защо си оставих малко количество и какво ще го правя? Ще си сложа лед, но много по-бързо ще стане, ако към този лед, мама слагай лед в чашата, добавим и сол. Защо? Защото солта понижава температурата на замръзване на водата. И сега ще ви обясня това. По принцип казахме, че водата се замръзва при 0 градуса. Когато водата замръзне при 0 градуса, се втвърдява и се превръща на лед. Но когато добавим сол, той понижава температурата на топене на водата. Например, при един 10% разтвор на вода с сол, ще замръзва водата около минус 6 градуса по Целзий. Това означава, че леда в чашата, когато го смесим с сол, той, за да може да се разтопи, на всяко тяло, за да се разтопи, трябва да му се завързат градивните частици, т.е. му трябва топлина. И той ще отнема топлина откъде? От тук, от епруветката ще отнема топлина. И отнемайки топлина, водата в епруветката ще замръзне. Така че сега слагам моята епруветка в чашата с лед. И докато чакаме да замръзне водата, това ще докаже и че отнемайки ще отнеме топлина защото всяко тяло, което се топи, отнема топлина от заобикалящите го тела. Трябват му топлина, за да се разтопи. Но освен видяхме восък, видяхме лед, видяхме навънка сняг, че се топи. Какво още се топи много често? Много често се топят металите. И какво имам предвид? Ето, например, среброто се топи при 961 градуса Целзий. Доста по-високо е от 0 градуса Целзий, какъвто се топи леда. Златото се топи около 1064 градуса по Целзий. Разбира се, тук говорим, когато атмосферното налягане е стандартно, една атмосфера. Какво би ни донесло това? Например, аз мога да разбера, ако разтопя този пръстен, ако се разтопи при 961 градуса по Целзий, значи е сребро, а не е злато. Но всъщност то не е изцяло злато, а е бяло злато. Когато е бяло злато, означава, че е примесено, например, с други метали. Никел, може да е сребро, може да е премесено с палади и тогава ще има различни температури на топене. Така че аз пак няма да мога да разбера дали моя годежен пръстен е от бяло злато или е от сребро. Но какво пък мога да разбера? Дали е диамант или циркони? Защо? Защото диаманта всъщност не се топи. Ако имаме среда на вакуум, т.е. нямаме кислород, диаманта при 3550 градуса по Целзий ще сублимира. Какво означава това? От твърдо състояние ще премине направо в газообразно, ще се превърне в газообразен въглерод. Ако имаме кислород, при около 850-1000 градуса по Целзий, той ще изгори и като изгори, в зависимост от условията, ще се превърне в въглероден диоксид или в въглероден окис. Така че диаманта няма да изгори. Но циркония около 2750 градуса, циркония ще
изгори, циркония ще се разтопи. Така че, докато диаманта всъщност той ще изгори, ще се превърне във въглероден диоксид, ако има кислород, то циркония ще се разтопи и така ще разберем диамант ли или цирконий. Ама аз много си обичам мъжа, така че няма да си горя пръстена, няма да го разтопявам и няма да го сублимирам. Така че ще си стоя с него и ще вярвам на моя мъж, че това е диамант и бяло злато. А нека да видим дали вече имаме замръзнала вода. Започва да замръзва, но бих и дала още няколко минути. А защо според вас зимата ние ръсим заледените улици с сол? Защото солта първо понижава температурата на замръзване на водата, т.е. няма да замръзва водата при 0 градуса, например при минус 6, при минус 10, което ще позволи улиците да не замръзват, но също така солта, леда отгоре има един много тънък повърхностен слой от вода и солта ще започне буквално да разтопява леда, да деконструира неговата структура и така постепенно ще го и разтопи, което разбира се ще е в полза за нас хората, които вървим по тротуарите. А докато чакаме да замръзне водата, мога да пина един горещ шоколад. Всъщност мога ли да го пина? Виждате твърди частици от какао, с какаово масло. Обаче, разбира се, чрез процеса на топене, аз мога да го превърна в един прекрасен горещ шоколад. Когато сложим топла или гореща вода, точката на топене на какаовото масло ще се достигне и ще получим един много приятен горещ шоколад, който може да ни затопли в студеното време. Ето да, дори се разтопи по лъжичката. Виждаш ли, мамо? Ето, ако разбъркаме, виждаме вече как получихме един горещ шоколад. Така че, чрез процес на топене, не само може да получим един горещ шоколад или подкова на кон или свещ, но процеса на топене дори ни позволява красиви бижута. А също така, замислили сте си, добре, аз казах, че златото при 1064 градуса се топи. Как може да го разтопим при такава голяма температура? Може да го разтопим, например, с газова горелка, с пропан и кислород, която може да дигне много високи градуси и да разтопи златото, среброто, или може с електрически или индукционни пещи, в които се слага специален съд тигел и в него може да се разтопят вече различните метали. А тези съдове, тигелите се правят от огнеупорни материали, например от графит, където може температурата да се покачи до 3000 градуса в Целзий, без той да се разтопи. Така че това са огнеупорните материали, които все повече учените се стремят да измислят материали, които имат много висока точка на топене, например за да облицоват самолетите или ракетите, защото при изстрелването им те много се нагряват. И нека да видим нашата вода, дали успява да позамръзне. Ето само една капчица капна. Всичко друго е замръзнало и видяхте и процеса на втвърдяване. Т.е. преминаване от течно в твърдо състояние. И в случая използвахме сол, за да понижи температурата на топене на леда. И когато той се топи,
понеже всяко вещество, за да се разтопи, има нужда от топлина, то отне топлината от водата и тя замръзна, защото водата замръзва при 0 градуса. Нека да аз да си пия горещия шоколад и защото няма захар, мамо, защото тя не е полезна. Ще си сложиш мед. Така, това от нас.